недоволни от управлението тук. Двата народа има много разлика. Сега ще ти кажа нещо, което не знам дали ще го харесат хората или няма да го харесат. Между двата народа или между двете държави? Народа. Народа. Така, държавата ние си казах, че ние я слагаме. Да. В смисъл тия нещастници, ние ги слагаме. И ако искаме, ги гоним или трябва да им държим сметка. Така, при нас преля чашата, нали, хората не са излезли заради хляба или заради това. Той дал нали, направление да свалят цените на хляба, на месото, на гъста. Обаче хората казаха, не искаме хляб, не искаме вода, искаме да се махнеш. Така. Това е при тунизийците, примерно, при нашите. В България, докато слушат такива СРС-та, разни, се занимават с глупости, разбираш, няма да стане нищо. Така, гледаш и същите партии, така, дали говорим за сините, червените, лилавите, всички са едни до дрънка. Гледаш ги, до дрънка, ти ме разбра. Гледаш ги, пак са на власт, пак избори, пак ги гласуват и после, ние сме гласували за Бойко. И като си гласувал за Бойко, трябва да му държиш сметка. Така ли или не? И какво гледаш по телевизия, СРС-та, той им казал, нали, той е наша, не го закачайте, няма да го закачат. Защото народа мълчи. Според тебе, защо народа мълчи? Няма да се оправи тая държава, докато хората не излизат навънка, да стъчкуват, щях да им кажа нещо, то не става по ефир, на тия нещастници да спрат или поне аз съм гласувал за тебе, трябва да ти държа сметка. Не можеш ти да си подиграваш с мене, защото аз съм ти сложил там на власт. Значи, това трябва да или да ги свалят, или да стане това, където е станало сега в Тунис, да стане тук. В целия Европейски съюз същата работа. Докато не разбират, че са нещастници,